Сядам. Чакай да покажем къде се намираме. Колетата са целите дроп. Живко, на здраве, бе! Ето малко вземи. Така, намираме се на 1200 метра над морска височина. Етапа преминат успешно с поредните падания, големи атаки. И атакуваме третата или четвъртата бира вече. Ще работи. Така, и аз на здраве. На коя ръка? Когато мога. Си с дясното не можеш вече? Когато мога. Здраве на всички. Любители на колесо, много поздрави на Езаго Басов. На кой? Езаго Басов. От нов отбор, където направи страхотно каране. Успя да направи грандиозна атака. Завърши с страховито падане. С около 45-50 км в час. Все пак отразателно са ни градини. И сега се намираме на така известния пловдивски курорт висотата Хижа Здравец. От морската височина е около 1200 метра. Настроението е добро. В всеки момент ще приключи поредната атака на третата и четвъртата бира. Ще се прибира и за Марко. Трябва да се почистят велосипедите са в окаяно състояние от кал, дъжд, вода и така нататък. Това е за сега. Здраве на всички. До нови срещи. Събота неделя. Очаквайте поредният етап на тези грандиозни турови, тези етапи. Сигурно етапът ще се проведе, може би, да не е Белмекен, но предполагаме, че Равногор или Михалково, Хижа Марциганица, старите къщи с страхотното вино, класическата Малага и така нататък. Довиждане. Чао. Това беше всичко.